Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли в светът на Блеслав, добре дошли в нашия канал. Мили мои, продължаваме с нашата поредица, с числото на пътя на живота и прогноза за 2020 година в работа и бизнес и в любов и личен живот. Сега, за тези, които не са разбрали как да се изчислят пътя на живота, кое число е, имаме видео в канала, в папката Пътя на живота 2020, освен че са всички видеа с останалите от 1 до 6 съответно видеа, може да намерите и видео, в което е обяснено как да се изчислите пътя на живота за 2020. Той по принцип не се променя, но за да може да си видите прогнозата за 2020 година. Сега, мили мои, преминаваме към четенето на енергията. Съответно, първо ще проверим, ще направим подредбата за бизнес и работа, след това за личен живот и любов и ще прочетем енергията. Имайте предвид, че това е обща енергия за всички носещи число 7 като път на живота. Обща енергия за 2020 година. Ако искате по-конкретен прочит на вашата енергия, пишете ми в Facebook или на blesslav@abv.bg. Не е задължително общата енергия да ви резонира. Понякога ще ви резонира, понякога няма да ви резонира. Това е съвсем нормално. Така, нека да видим сега за всички с път на живота, числото 7. Какво ви очаква в работа и бизнес през 2020 година? Имайте предвид, че по този вариант може да проверите числото на пътя на живота на ваши близки и също така да се информирате един вид и те какво ще преживеят през 2020 година, какво ги очаква. Сега, за число 7 път на живота, нека да видим личен живот и любов през 2020 година. Личен живот и любов. Така. Приготвила съм изненада. Ще използваме и сексуалното таро, за да видим пък какво ще става с страстите през 2020 година за всички с число 7 път на живота. Страстите през 2020 година и съм подготвила русалки и делфини с цел да получите послание за 2020. Ето, видях я. Така. Започваме с работа и бизнес. Така. Мили мой, посланието е, така да се каже, с една градация, мога да кажа при вас, за работа и бизнес. Започваме с Five of Pentacles. Аз съм подпомогнат и никога не съм сам. Това означава, че през 2020 година или още от 2019 към 2020, вие ще имате един вид някакви затруднения финансови, защото това е картата на човекът, който не е много добре финансово, човекът, който може би останал без работа, тип съкращение или тип търсене на по-добри възможности, но човекът, който наистина не се чувства стабилен като цяло в финансите си. Имаме някакъв труд, който е положен или ще бъде положен през 2020 с Seven на Pentacles. Аз вярвам в моите идеи, моята посока. Много от вас ще бъдат хора тип предприемачи, които, така да се каже, са напуснали сериозната си, официалната си работа, за да следват идеите си, за да следват мечтите си. И това нещо ни се показва от картата, която ни говори, че ще трябва да почакате за резултати. Също така, ако търсите наистина
истинското призвание, истинската си посока, ще трябва повече време да потърсите и да почакате, за да се появи подходящата възможност. Главната енергия на седмиците е, че в работен план ще има градация, но тази градация, независимо дали си търсите подходящата работа или искате повишение в работата, искате повече пари, един вид ще трябва да вложите доста труд и този труд ще бъде подпомогнат от хората около вас, но ще трябва да вярвате, че ще доведе наистина до това, което се стремите. Ще трябва да почакате. Прекрасната новина е, че в края на краищата чакането ще си е струвало. Имаме Six of Wands, което е картата на победителят. Аз съм горд за това, което постигам и приемам моята награда. След дългото чакане, многото усилия, вярата във вашата посока, вярата във вашите идеи и подкрепата на вашите близки, приятели, колеги и тези, които са обединени около вашата идея, вие ще постигнете победа. Едно твърдо да, ще успеете да получите наградата за своя труд и за положените усилия. Но, мили мои, доста така трябва да вложите и енергия, и време, и труд, и усилия да научите нещо ново, ако е необходимо, за да може да надградите и да излезнете от това положение, което е на недоволство или на липса на пари, или под някаква форма да се чувствате недобре емоционално на нивото, на което сте в началото на 2020 година. Но полагайки необходимия труд, вяра и следвайки посоката си, наградата за трудът ви ще я получите. Ще имате победа в края на краищата за целият ви труд. Нека да видим в личния живот и любовта. Мили мой, в личният живот... Вие напускате ситуация, приемайки, че не може да я промените. Обръщате гръб на нещо, което под една или друга форма просто виждате, че това нещо не върви. Вложили сте много труд, вложили сте много усилия в отношения с любими хора, с семейство, с мъж, с жена, за всеки ще според статуса му, но вие обръщате гръб, просто приемате тази ситуация, окей, аз не мога да я променя, затова си тръгвам. Това е основната енергия в началния стадий на годината през 2020 година. И то за много от вас, това един вид оттегляне ще бъде в полза на вашите финанси, за да следвате своите мечти. Имаме Knight of Pentacles, което е човекът, който учи, човекът, който гледа напред и следва целите си. А тук имахме Seven в Pentacles, аз вярвам в моите идеи и моята посока. Вие търсите финансово развитие, финансова стабилизация и много от вас, седмички, през 2020 година ще предпочитат това да следват своята професионална посока, вместо да хабят време в личен живот и любовни отношения. Това е основната енергия при вас, защото вие имате мечта, защото вие имате цел и през 2020 година си казвате, аз ще следвам моята мечта, моята цел. В момента не ми е време за драми, не ми е време за това да изпълнявам нечи и други желания. Това е моето време. Аз следвам мечтата си. И вие ще постигнете. Имаме още една карта на сбъднатите желания. Имаме картата на победителя, сега имаме картата на сбъднатите желания. Което е аз вярвам в потока на живота. Тоест, вие вярвате през 2020 година, че когато му дойде времето за любов, ще има любов. Когато му дойде времето за личен живот, ще има личен живот. И всичко ще дойде по своя път, по най-неочакван и прекрасен начин за вас. Но сега е време вие да се фокусирате в своята мечта, в своята цел, както казах, най-вече предприемачите ще се активизират през тази година. Хората, които имат цели идеи и искат да ги реализират, това е тяхната година. За седмиците дори сексуалното таро ни дава The Hanged Man, което е един вид липса на движение относно личните дела, относно любовта. The Hanged Man ни говори за буквално един вид. Вие наблюдавате, може би, вашия любовен интерес отстрани, но не правите действия, за да развиете тази любов, защото имате съвсем друга посока през 2020 година и вярвате в своя път.
Така че конфигурацията за седмиците, че любов и личен живот няма да са им толкова важни през 2020-та, колкото осъществяването на мечтата им в себереализацията и професионалната реализация. Нека да видим русалките и делфините какво казват. Френдшип, приятелство, направи си среща за игра с един или повече приятели. Тази карта ни говори, че вие ще имате много бизнес срещи, ще имате много срещи с приятели, много ангажименти в обществото. Но главното, което ни говори, че вие ще обърнете внимание на социалния си живот и дори да се забавлявате, тип забавления с някой, който ви е симпатичен и интересен в любовен план, това няма да ви е фокус да превръщате тези отношения в връзка или да ги развивате специално през 2020 година. По-скоро ще бъдете пасивни и ще наблегнете на наистина своите професионални качества и стремежи като личностно израстване и духовно, и емоционално, защото Knight of Pentacles говори за човекът, който се учи, не само в финансовите дела, но и който се учи, така че най-вероятно любовта изобщо няма да ви е фокус през 2020 година. Пожелавам ви, мили мои, нещата да се подредят по най-прекрасен начин за вас. Вярвайте в потока на живота и това, което е за вас, то ще дойде при вас в подходящият момент. През това време преследвайте целите си, мечтите си, защото това е най-важната основа, на която човек да изгради бъдещето си. Пожелавам ви прекрасна 2020 година. Ако това видео, мили мои, ви харесва, натиснете бутонче лайк, абонирайте се за канала и ще се видим в новите видеа на Blessed Love. До скоро!